Здравейте! Казвам се Даяна и сега ще ви покажа своята зимна рутина и едни от последните покупки, които направих за дома. Тези малки купички за кексчета ми изглеждат не само доста симпатични, а и много ми харесва, че ще се получат ето така с дупка по средата, но не додолу до кексчето, не най-долу до кексчето, т.е. няма да е отворено по средата и мога да слагам някакви шоколадчета, всякакви. Друго, което си закупих тук в Германия, в DM, сега бяха намалени душгеловете на Wild, което това е стартер сет. Сега ще ви покажа как изглежда отвътре. Ето така изглежда опаковката. Тук се развърта, горе се развърта и реално само се сменя рефилчето. Тъй като вече съм на коледна вълна и обмислям всякакъв тип декорации, кое и къде точно да започна да слагам. Това беше 3 евро и просто нямаше как да не го взема. Много добре ще ми пасне. Моята приятелка Габи ми показа ето този спрей. Това уха е невероятно. Същият аромат си взех и такъв ароматизатор. У дома, между другото, е пълно с ароматизатори. Имам може би 5-6 из стаите. Толкова са сладки. После ще ви покажа как съм го декорирала. Специално тези двечките ги исках за коридора. Може би елхата се надявах да е по-голяма. Не ги бях сравнявала едно с друго, тъй като са от различни магазини. Взех си 2 малки свещи. Само това е за сега от пазара за вчера. Днес ще ходя да пазарувам още, тъй като възнамерявам уикенда вече да изкарам цялата коледна украса и да започна да украсявам, въпреки че тепърва ще е началото на ноември. Това са витамините, които приемам в момента. Едното е магнезий, който го пия вечер. С него приемам Б-комплекс витамини и също така витамин D пия. Все пак живея в Германия. Тук слънцето наистина е дефицит. Другото, което приемам обичайно по време на хранене е Бромелайн. Това е екстракт от ананас, помага с обработването на храната, особено с протеина и подуването на корема, което при мен беше доста голям проблем доскоро. Ашваганда да приемам също така, наистина на мен също много добре ми влияе, честно казано. Много съм доволна. Вече почти ми привършва и трябва да закупя нова опаковка. И витамин B12. В друга платформа ме бяха нападнали, че давам препоръки по този начин да се пият безразборно всякакви витамини и това може да навреди на някой. Не го препоръчвам. Аз казвам какво пия. Хубаво е да си направите изследвания преди това и да видите реално какви липси имате вие. Това, което използвам за тяло в момента е сведено по-скоро по-към минимум. Против изпотяване използвам делстиковете на Wild, защото миришат невероятно. Без алумини са и са буквално единственият такъв продукт, който наистина работи. Задължително олио за тяло. Това моето е с бляскави частици. Имам и без частици. Просто този аромат си ми остава един от любимите, може би вече 2 или 3 година подред. Лосьон за тяло обичайно използвам или този на Bioderm, който е доста лек, много бързо засъхва, много приятен, той е с цитрусов аромат. Този мой любимец от Rituals Alchemist, това беше лимитирана серия, в момента не мога да намеря лосьона им отново, този ми е почти на привършване и много се надявам сега в този зимен период да го пуснат отново. Грижата ми за лице се състои обичайно от двойно почистване вечер, но просто не мога да донеса сега всички продукти. Ако искате, ще направя отделно видео за козметика за лицето и за косата в пълните им вариации, какво използвам, като маски за лице също, колко често си правя пилинги, масажи с гуаша, как ги правя. Просто като направя двойно почистване, обичайно използвам ето тази ампула. Тя е за стягане на порите и можете да видите моите пори. Аз буквално вече нямам пори. Преди ми бяха огромни, наистина. Особено аз бях човек, който не използваше козметика почти, защото майка ми е такъв човек. Тя не е от хората, които обичат козметика по никакъв начин. Много трудно мога да я накарам да си сложи какъвто и да било крем. И не бях научена на такова нищо. Изградих си го сама с времето. Оставям ампулата да попие хубаво, около 5 минути в кожата и след това нанасям ето тази ампула, която е за дълбока хидратация. Бях си взела мини версиите. На мен лично ми влияе много добре. Кожата след нея остава просто толкова обемна, много приятно се усеща, много е лека и също вечер най-вече използвам този крем от години.
не на всеки влияе добре да го използва постоянно, хубаво е да се заменя. Аз също понякога го заменям, докато изхъбя някой друг крем просто и пак се връщам към този, защото на мен наистина ми влияе най-добре. Гликоловата киселина е толкова универсално нещо. Можете да я използвате при сърбящ скалп, белещ се скалп. Буквално за белик я използвам аз в момента, като слагам от нея. Може за подмишниците да бъде използвано също така, за неприятна миризма там, за петна, които са се получили, нали, потъмняване под мишниците или в някоя друга зона. Супер универсален продукт, който изобщо не е скъп. Това ще го ползвам може би повече от една година. Ето тези маски за устни на лънеж, или не знам как се произнася, може и да бъркам. Също наистина са страхотни. Слагам си я не само вечер, понякога и през деня. Изключително добре хидратират устните. Пробвала съм всякакви дюпове. Не са окей или не могат да се доближат изобщо до това качество наистина. Четката за сухо четкане преди душ е наистина мъст. Това нещо просто премахва мъртвите клетки от кожата и тя става като бебешка, толкова гладка, толкова приятно. Трябва да го опитате. Аз го използвам всеки ден преди да си взема душ. Просто ето така, с движение нагоре, плъскам по кожа, махвам мъртвите клетки. След това след душа нанасям, нали, вече олиото за тяло, силни и така нататък в този ред. Зомби пак, тези маски уникални. Аз вярвах, че са на твърде висока цена за маски за лице, които може да използваш броени пъти, но всъщност тази опаковка вече имам от много време. Аз си правя от тях един път на 2 седмици, може би, и съм изключително доволна от резултата. Така че да, въпреки че не са толкова бюджетни, определено си заслужава всяка една стотинка. Почти винаги един от най-честите въпроси към мен от много години е с какво си избелвам зъбите. Пробвала съм различни марки, има такива, които са по-зачувствителни зъби, но ефектът, който аз харесвам да постигам и най-бързият ефект, мога да кажа, е от тези лентички на крест. Тези се водят Luminous. Преди използвах такива, които се казаха Professional Effect, но тя ги спряха от производство и в момента ето тези са моят избор. Доволна съм. Мога да ви изпратя сайта, от който ги поръчвам от България обичайно. Нещо, което харесвам в Германия е, че доста често имаш опцията да си закупиш даден продукт, да го тестваш, нали, използваш го дома изцяло, слушаш касовата бележка, снимаш продукта и те ти връщат парите. В повечето случаи в магазините на DM и Rossmann са този тип промоции. Сега хванах това за арома дифузера. Нямам такъв у дома, не съм ползвала и винаги ми е било доста любопитно. Так му се прибрах, цял ден обикалям с моята приятелка Габи. Искахме да си правим булбаскет. Напазарувах и някои неща за дома, но страшно много бързам в момента, тъй като се разбрахме, че ще си ги подарим след малко. И те първо трябва да се организирам, да сглобявам и сега хайде с мен да видим какво сме избрали. Много се вълнувам, тъй като отдавна исках с някоя приятелка да си направим точно такъв тип подаръци, булбаскет или изобщо какъвто и да било тип баскет. И сега започваме. Ще бъде самата кошница, в която ще слагам артикулите. Нещо, което ще сложим вътре, ето тази свещ. Супер сладка и на мен много ми хареса и нямаше как сега типично за коледните празници да започнем с нещо подобно. Взех и ето такава диадема. Това е, нали, за мен на лицето вече грижата. Ние си бяхме определили бюджет, в който трябва да се вложим и двете. Доколкото се разбрахме, и двете сме го понадвишили, но няма проблем. И няколко маски за лице. Знам, че много ще се зарадва и двете обичаме доста такива тип продукти. За тяло и крем, които изглеждат много сладки. Отново са в някаква така с по-коледен аромат. Страшно много обичам минита, затова и взех едно дезодорантче, мицеларна вода в мини разфасовки, крем за ръце, две малки нотелки, защото наистина тя много обича всякакви малки разфасовки на продукти. Ето такива. Мисля, че трябва да са пукащи бомбонки за нея и нейният приятел и двамата ще се изкефят страшно много на това нещо, вярвам го. И просто исках да е допълнение. Но тя ще ги сложа в отделна торбичка, защото взех и ето такъв мини гофретник.
тъй като те сега се местят в друга държава и знам, че такова нещо няма там, а тя от страшно много време искаше. Плюс това и розов е толкова сладък. Още докато си правихме оговорките за полубаскет, аз вече бях взела ето тази чашка. Искаше ми се да изглежда по-подредена и красива, но за съжаление няма да ми се получи. Това е моята кошничка от Габчето, която е наистина супер сладка. Аз вече разгледах нещата, няма да лъжа. Дори я помолих да ги пренареди наново по същият начин, за да мога да ги покажа и тук. Тук беше даже опаковката на едно от нещата. Започвам да ви показвам. Това са едни много готини ароматни пръчици. Тя знае, че аз обожавам такива неща и нямам търпение да си запаля от дома. Имаме... Лампичките са много сладки. Чак ме яд, че не се сетих и аз да сложа на нейното. На първо място чайче. Този продукт и двете бяхме гледали едно и също видео, че това е дюб на спрея, който е на Color Wow. И нямам търпение да го пробвам. Друго видео ще ви покажа дали съм доволна от него. Пиано, което е на Stitch. Дори самият факт, че е на Stitch, просто е уникално сладко. Това беше с ето тази чашка в комплект. Много са красиви двете. Чашката наистина ще ми остане ни страхотен спомен от нея. Маска за ръце. Нещо за хапване, разбира се. Изглежда много вкусно, между другото. И двете страшно много харесваме арт неща. И нямам търпение това да си го отцветя сама. Пачове за очи. Това вече го отворих. Тя ми беше показала този чипс, между другото. Това е уникално вкусно. Има го и в DM, има го и на други марки. Това са зеленчуков чипс с пащарнак. Не знам, други неща. Но наистина е много вкусен, много. Без свещ няма как да минем. Така. Мини нутела, разбира се, и за мен. Точно ето тези бисквитки, аз си взех същите. Абсолютно днес го направих и аз, но ние бяхме на различни места, не знаехме една за друга какво ще взимаме. Обикаляхме по такъв начин, че да не се засичаме. Така че вече имам 2 пакета от тези. И още 2 масчици за лице, които също нямам търпение да изпробвам. Всичко е супер сладко, точно по мой вкус. Адски много се радвам и нямам търпение да ги тествам всичките неща. От много време държах една маска на доктор Жарт в шкафа и все не исках да я правя, отлагах. Не знам защо. Наистина после реших да тествам. Това е маската, обещава дълбока хидратация и след 40 минути ще я сваля и ще видим дали има ефект. Не знам колко се вижда, но кожата определено е по-хидратирана. Изглежда много добре. Това беше от мен за днес, мили мои.